момиче с нормален живот. Но има нещо, което никой не знае за мен, защото имам тайна. Ето ги тя, тук са сега, Калинката и Котарака. Ето ги тя, са чудеса, силата в тях е тъй добра. Ето ги тя. Мега чудесата на Калинката и черния котарак. Кукловодката. Тук съм, милейди. Радвам се да те видя, черен котарак. Разбира се, че се радваш. Все пак съм страхотен. Той не трябва да казва това. Не? Няма време за празни приказки, котарако. Трябва да хванем акума преди да успеят да... Всъщност, какво искат лошите? Искаме да победим. Да, но какво да победите? Не знам какво искат обикновено. Зависи. Госпожица Wi-Fi искаше да разкрие коя е Калинката, а злия художник искаше да отмъсти на момичето, което го обиди. После беше Роджер Коп. Но злия Хокмот, който ги превръща в злодеи, иска да вземе силите на Калинката и черния котарак, техните чудотворци. А какво ще стане, ако ги получи? Лошите ще победят. Знам какво искат злодеите. Искам чудотворците ви. Така ще победя за вечни времена. Ще взема силите ви, Калинка и черен котарак. Вие добродетели такива. Иначе ще съжалявате супер-дупер много. Няма да вземеш чудотворците ни. О, да. Да. Калинката и черния котарак отново победиха. Не е честно! Ти винаги печелиш! Калинката и черния котарак винаги печелят, а лошите герои винаги губят. Но никога не ме оставяш аз да съм Калинката и котарака! О, не плачи! Разбира се, че можеш да играеш с тях. Дори ще ти ги дам назаем, ако ги искаш. Върнах се, Манон. Беше ли послушна? Мамо! Маринет не ме оставя да победя! Изобщо не играе честно! О, Манон, не можеш винаги да побеждаваш. Да, мога! Калинката и черния котарак винаги печелят! За това си права, но те са супергерои. Следващия път ще победиш, Манон. Добре, а сега върни куклата на Маринет. Не! Искам да я задържа! Наистина може, ако я иска. Казах и, че няма проблем. Това е много мило, Маринет, но Манон има много играчки вкъщи. Вече не знам къде да ги прибирам. Не! Виж какво направи Манон. Хайде, дай ми я. Съжалявам, Маринет. О, няма проблем. Сега ще я зашия. Наистина всичко е наред. О, слава богу. Хайде, Манон, тръгваме си. Кажи довиждане. Искам тази кукла! Не, ще си играеш с нея следващият път. Хайде, Манон, бъди добро момиче и кажи довиждане. Довиждане? Здравей, Алек. Не съм ли го оставила на бюрото в офиса? Забравих си чантата горе, мамо. Бързо отивай да я вземеш. Няма го, така ли? Май нашите герои се нуждаят от малко поправка. Манон, какво правиш? Забравих си чантата. Може ли да взема Калинката? Чу какво каза майка ти. Тя няма да разбере, ако я скрия. Съжалявам, но трябва да я зашия. Моля те, моля те! О, не! Стига! Моля те, не, милите очички! Добре, вземи госпожица Wi-Fi. А ще ми дадеш ли Калинката? Задръж малко, Алек. Побързай, Манон! Трябва да отидем до офиса. Идва, мамо! Определено те върти на малкия си пръст. Моля, не е вярно! Знаеш, Тики, не мога да кажа не на тези... Мили очички! Добре, че злодеите нямат този поглед. Щеше да си безпомощна. Ето ме, злодей! Та-да!
отново спасих Париж! Не е честно, ти винаги печелиш! Съжалявам, Алек. Мислех, че съм ти го дала. Сигурно е в студиото. Няма проблем. Ще наглеждаш ли Манон за малко? Моля те, няма да се бавя. Кажи, къде се криеш? Калинке! Какво? Това е една от куклите на Маринет. Взела си я, след като ти казах да не го правиш. Но Маринет искаше да я взема! Не ме слушаш. Казах ти, че куклите ще останат при нея. Това няма да ти трябва. Не, мамо, моля те, не дей! Не ми е приятно да го правя. Изчакай ме тук. Не съм откраднала куклата! Искам си я обратно! Кое може да е по-чисто от невинните детски емоции? Особено гнева. Обожавам го! Полети, моя малка кума, за да обсебиш това разстроено дете! Има половин час до прожекцията. Може да вземем книгата и да отидем на следващата. Както кажеш, момиче. Маринет, на 9 часа. Няма прожекция от 9. Не за филма, а за ето това там. Какво? Ейдриан! Хайде! Извинете. Кукловодке, аз съм Хокмот. От днес ще можеш да контролираш всички. Дори Калинката и черния котарак. Да, само трябва да обсебиш куклите им. И ще мога да победя. Да, разбира се, че ще можеш, но в замяна ще искам нещо от теб. Да ти донеса чудотворците им. Знам! Какво умно малко момиченце. Искаш ли да поиграем? Помощ! Трябва да взема куклите на Калинката и черния котарак. Искам тези кукли! Сигурна съм, че го оставих тук. Къде ли е? Ето го. Съжалявам, Алек. Ето файла, който търсеше. Чуде се на коя станция ще слезе. Може да гледа същия филм, който и ние. Колко би било готино. Чакай, тогава може да реши, че го следим като преследвачи. Аз преследвач, макар че бих го последвала, така да е не буквално да го преследвам. Кого заблуждавам? На кого говориш? Той ни маха. О, не! Какво ще правим? Ще му помахаме обратно. Добре, госпожице Wi-Fi. Кажите се! Какво става? Аля! Маринет! Дай ми куклите на Калинката и черния котарак! Госпожице Wi-Fi? Не, аз съм кукловодката и искам тези кукли веднага! Кукловодката? Куклите? Аз не ги нося с мен. Вкъщи са. Защо ги искаш кукловодке? Защото каза, че мога да ги взема, но мама не ми разреши. Затова сега ми ги дай. Или ще загазиш супер-дупер много. Манон... Искам силите на Калинката и черния котарак, за да победя! Веднъж и завинаги! Манон, това не е игра! Извинете, сър, една котка е паднала на релсите. Какво?
О, благодаря, Клапе. Котка! Плак, време за трансформация. А тък му се отървахме от бодигарда ти. Плак, извади ногтите. Ами филмът и пуканките с масло! Тики, трябва ни място за преобразяване. Ей, това беше госпожица Wi-Fi. Каза ли ти нещо? Не съм сигурна, но говореше като малкото дете, което гледам. Сякаш контролираше приятелката ми, Аля. Така да е, госпожица Wi-Fi от разстояние. Това е много странно. И защо говореше за тези кукли? Вкъщи имам едни кукли, с които тя обича да си играе. Куклите ти? Добре, къде живееш? На Готлиб номер 12. Ще се погрижа. Не ми харесва това, че черния котарак ще тършува из стаята ми. Просто кажи думите. Тики, да!